Като апогея с вече на предвкусващата почивка, която предстои, на нещо, което беше за нас много повече от фестивал. Това е мисията на сърцата ни. Това е нещо, което се разгръща на много пластове. На чисто физически всички виждаме фестивал, но след физическия план има духовен, има духа на Трявна, има духа на новите хора, избрали да живеят в Трявна, които са също част от нея и от нейното бъдещо развитие и принос, които във всичките тези 9 месеца стояха също до мен. Безкрайно благодаря за подкрепата, за съдействието. Винаги имаше на кого да се обадя и с половин дума, като споделя на какъв етап сме, някой да се отзове с помощ и подкрепа. Адекватна, прекрасна. Благодаря безкрайно. Нашата мисия е, както казах, за благото на Трявна и за всички, които са избрали да живеят тук, но и всички, които имат нужда от новото, от новата енергия. И това са най-вече децата. Така че за всички деца, които сега са деца, за всички деца, които са избрали да се родят в Трявна и поколенията напред, много се надявам ние като възрастни да сме достойни и да им отваряме пространствата да се изразяват с творчество, с лекота, с смелост, обичани и подкрепени. Много ви благодаря и до нови срещи до година!